Къде ме завариха революциите на 20 век, аз наистина се оказвам някъде далеч назад. Да. Вероятно, ако става дума за 68 година, 1968, нали? Да. Аз тогава бях студентка, тогава се роди първата ми дъщеря с Местин и там ни завариха тези събития. Между студентите винаги имаше информация, за разлика от останалите среди в социалистическа България. И ние тогава разбирахме къде какво става, но само до там. Така, като студентка. След това в Гърция, когато се промениха нещата, това вече го разбрахме по нашите приятели и художници, които бяха в България, след това вече можеха да се върнат в Гърция. Но при всички случаи нещата вървяха като информация по-тайно, по-помежду си, защото официална информация нямаше за тези работи. По-късно пък за събитията там, Унгария, Чехия, как нали беше, тогава разбирахме по завърналите се вече познати от там, които участваха там в разгрома на тези протести, най-меко казано протести. Вие добре ги наричате революции. И по тях разбирахме. И по тях разбирахме и последствията, защото някои от тях се върнаха инвалиди. Така, хората непрекъснато и постоянно търсят свободата, постоянно и непрекъснато намират начин да си извоюват, независимо от цената. Аз вече се каза, че съм най-стария жив, действащ галерист, но действащ до вчера. 40 години аз работя в галериите на Плевен. Първо в така наречената окръжна художествена галерия Илия Бешков, която в момента е градската галерия Илия Бешков. След това вече в едно от най-големите дарения на 20 век за България, това на академик Светлин Русев, колекция Светлин Русев се казва тази галерия. Много неща, 410 и 20 вече са подарени от него на града. Това, разбира се, е обвързано с един договор за дарение между дарителя и общината в лицето на кмета. Така че Плевен може да се гордее с една изключителна галерия. Световно и българско изкуство. И тази галерия намери най-подходящия и най-атрактивният дом. Това е бившата градска баня на град Плевен, която е строена от един велик архитект Никола Лазаров. Той е основоположник на българската архитектура, роден е в Карлово, завършил е в Париж и връщайки се в София прави първото комплектовано от край до край ателие, архитектурно ателие. И тогавашният кмет през 1905 година, кмет Табаков, е наредил и е помолил архитект Лазаров да направи най-атрактивната баня на Балканите. И той я прави, но с много голяма цена, защото тогава Плевен след освобождението е бил един малък град с скални улици, изхлупени къщи, мизерия все още е било и хората не са могли да преглътнат, че той толкова много пари е дал за такава баня. Обаче това му е струвало поста, разбира се. Да, това му е струвало поста на кмет, но пък ето след него е останал един шедьовър на българската архитектура, изключителен. Затова тази бивша градска баня, българска градска баня, е и днес архитектурен паметник на културата с национално значение. И там синтеза между изкуствата, защото там намират сцена и артисти, и музиканти, и този синтез между архитектура, изобразително изкуство, слово и музика е съвършен. А пък внушението наистина е храмо. Каня ви, млади хора, ако не сте били да бъдете и вашите приятели, знам, че вие сте били, това е една гордост за Плевен и макар и трудно запазено
защото аз съм свидетел на развитието на двете галерии, макар и трудно запазено. Аз настоявам, аз вярвам, надявам се, че то ще остане за град Плевен. Защото, знаете ли, ако ние забравим нашата духовна същност и се увлечем по това, че нямаме пари, че нямаме какво да ядем, че няма работа, че няма... Българският народ е преживял толкова страшни катаклизми и е оцелял благодарение на своя дух. Благодарение на своя дух нашите баби и прабаби и пра са правили всичко с едно изключително естетическо отношение, без да го съзнават. Те са правили шевици по дрехите си, мъжете са правили резби по обикновените стълбове и гради на къщите си. Всичко е било красиво. Бабите са ни такива красиви черги, от които се възхищава целия свят. Така че ако днес ние, увлечени в политически, икономически и всякакъв вид световни боричкани и борби, ако забравим нашия български дух, тази искрица, която никога не умира, но ние трябва да я извадим, трябва да й дадем живот и свобода, защото тя ще ни съхрани като нация, като хора, като една изключителна държава с българи. Знаете ли, аз всичко преживях през тези 40 години през очите на един галерист. Промените ги усещах по начина, по който художниците започнаха да рисуват, започнаха да живеят, започнаха да пътуват по света, по начина, по който те свободно вече изразяваха това, което искат да покажат и да кажат на зрителя. Защото преди това, когато беше преди 9 септември 1944 година, имаше жестока цензура. И тогава артистите никога не могат да се подчинят на една цензура. Те намират подходящата форма, иносказателно, да кажат това, което искат. А сега вече тяхната свобода е неограничена и моята мечта е с тази неограничена свобода те да могат да живеят достойно, а не така да се плъзнат по пазарните принципи и да рисуват това, което харесва на масата, защото знаете ли, изкуството е една педия над всички хора. Над всички хора. То е духовната същност на хората. И човек, за да го възприеме, трябва да се дигне на пръсти, а не да се наведе и да го доведе там до този човек, който все още не го е усетил. Изкуството има една мисия, която, смятам аз, ще се храни точно духовната същност на хората, тази божествена искра, която е вложена в тях, и те няма чак толкова много да освирепеят от глад. Ужас, няма. Никой не е умрял от глад, освен там, дето са оставени наистина да умират от глад. Човек винаги намира изход, стига да не забравя човешкото в себе си. Това аз казах как ги забелязвам през очите на галерист, в лицето на художниците, на техните работи, на техните творби. Това, че вече аз спокойно мога да говоря, като ми дойдат гости, хора в галерията, спокойно мога да им разказвам за тези поколения, които са били и по затвори, и къде ли на които им е забранявано да рисуват, защото имали са щастието и нещастието преди 9 септември 1944 година да учат по Европа. И веднага са им сложили знака модернисти. Нищо подобно, те са просто едни големи художници. И за щастие на нашите художници, още след освобождението на България от турско иго, до днес, където и да са учили, те усвояват световните принципи, но винаги запазват българския дух на изкуството. Просто великият дух на Балканите не може да избяга от нашите художници. Виталността ни е безкрайна и ще привлича тук все повече хора. Да. Ами в личния живот вече на моя съпруг, професор Кирил Мескин, скулптора, сподели с вас, че той вече можеше свободно да пътува, да показва работата си там, където са го поканили в света и Европа.
В личния живот, това, че моите дъщери вече можеха да ходят и да учат където си искат известно време, но ние цялото семейство сме много българи. Те винаги се връщаха и се завърнаха окончателно. Така и така. Какво друго да ви кажа? Разочарована съм, може би защото ние, които живяхме в уния години, за които толкова много вече сте слушали от по-възрастните хора, се надявахме действително на нещо демократично, на нещо хармонично, на нещо хубаво. Изведнъж се оказаха толкова много партии, които започнаха да се боричкат един друг, да се нападат и всички казваха, че се борят за България. Не може да се борят много партии за една България. Една партия трябва да има и това е България. И това са думи, знаете ли на кого? Една партия да има и това е България, на апостола, на който днеска се поклонихме, Васил Левски. И това са така измислени противопоставяния. Аз имам наблюдения как живеем и сме живяли турци, българи, руснаци, евреи в един ход, в един блок. Хората навсякъде са еднакви, хората навсякъде обичат, навсякъде мразят, навсякъде се раждат, навсякъде искат да бъдат щастливи. Няма разлика. Аз мисля, че това са измислени неща на тези, за които, примерно, войната, противопоставянето е начин на живот, начин на мислене. И това мисля, че е една от мисиите на младите хора, да не го допускат за бъдеще. Хората са еднакви, еднакво искат да бъдат щастливи. Поне от наблюденията ни до сега, те са вече много години, в нашия град, не знам, много неща се разрушиха, много други се направиха. Може би трябваше да се запази някаква база, върху която да се развива и да стъпи града, неговата икономика, но това по едни или други причини не стана. А за Европа идеята е чудесна, идеята е прекрасна. В един Европейски съюз да бъдат всички европейски държави. Но ми се струва, че се нарушава баланса между характеристиката на нациите и този общ съюз. Защото този общ съюз може да бъде един страхотен конгломерат от скъпоценни камъни. Защото всяка нация носи нещо скъпоценно от своята индивидуалност, от своето светоусещане, от своя начин на живот, от своята култура. Мисля, че Европа трябва да обръща повече внимание именно на отделните специфики на държавите, а не те да се потискат или да се изместват, а може би това зависи от политиците на съответните държави. Аз се надявам и много ми се иска нашите политици да променят отношението си точно в тази посока и да се борят за България в тази обща Европа. Просто искам бъдещите евродепутати да се борят за България. Там, за България и по този начин, съхранявайки и опазвайки България, да закрепят Европа.